Ето ни отново след рекламите. Благодаря на всички, които се абонираха последните няколко дни за Official SMM. Ето това свичерче с бяло рай е гумирано. Здрави въженца, да може да си ги ползвате, ако се наложи някого да връзвате. Ще стане ваш след броени секунди. Ето това са всички имена. Слагаме ги в урната, която всъщност е чаша. Това е чашата на румънеца, така че знаете, джуркаме, здраво. Много сте яки, много ви благодаря, че участвахте. Ще станете много доволни, ще публикуваме много интересни неща. Победителя в първата от поредицата игри за свичери е уникално ДКР 753. Уникално много ми харесва ДКР, това е някакъв робот, така че това ще е първият робот за свичер на Румънец Енчев, за да избегнем всякакви съмнения. Взимам произволно друго име, ето това е Николай Гергинов, така или иначе съм го изтеглил, ще спечеля един диск и още едно име ще изтегля, Радостин Костадинов и той ще спечели един диск, тук са всички имена. Пишете на office.smm.bg, за да се разберем как да си получите наградите. И както каза Лили Иванова, обичам ви!